Малко, дай, малко. Цецо и Димине! До доказване на постигнато! Браво, Цецо. Браво, страхотен си. Браво, Цецо! Защото няма аплодисменти, никой не го окуражава. Силно овации! А тъй, брато, удри! Силни аплодисменти! Според мен е добре първо младоженица да захрани своята прекрасна невеста, по този начин да изрази огромната любов. Уха! Уха! И сега империята обръща на удара. След толкова сладко, уважаеми гости, не би ли загорча? Силно горчиво за младоженците! Горчиво! Мисля, че младоженците ще имат така чисто капиталистично време, за да се подготвят. А след това ще очакваме и още няколко двойки, които ще обидят от сватбената торта на младоженците. Няма сервитьори тук. Това е. В момента салфетки няма. Изобщо уволнение. Цеци Цайса. Мисля, че сте избрали превъзходна торта. Господин Миланов, веднага връчвам микрофона, за да отправите и вашите комплименти към всички семейни да се присъединят. Моля, заповядайте. Айде! Да. А? Да, сега си го върна, да. Нека дойдат Виктор Чуели. Ма той е хубаво момче. Аз съм Ники и Вероника.